Цените на природния газ поставиха нов исторически рекорд. Над 3000 долара за 1000 кубически метра на лондонската борса вчера. Булгаргаз поиска увеличение от 3,5%. Всичко това на фона на военни действия в Украина и заплаха за евентуално спиране на руския газ към Европа. Ще се справи ли българската икономика и бизнес с високите цени и какви последици ще нанесе войната? Говорим сега с Милен Кремечиев, бивш заместник министър на и също така икономиста Михаил Кръстев. Казвам добро утро. Добро утро. Тези последни цифри, каква аларма трябва да ни дадат на нас, на България? Видяхме надеждата на Кирил Петков, че се надява ние да имаме някакво изключение, за да можем да получаваме. От друга страна пък Русия казаха, че и България е в нейния черен списък. Това са две различни теми. Всъщност не само България. Германия каза, да, всички страни от Европейския че... Не говоря за доставките на газ, че Германия също, външния министър, каза, че те не биха стигнали до тази крайна мярка за спиране на доставките на петрол и газ към Европа. Така че няма твърда решимост това да се случи и то от европейските държави. Съединените щати и Великобритания са тези основните държави, които тискат в тази посока, но всъщност това става въпрос за двояко значение на тези санкции. Защото от една страна, доставките на нефт и газ са важни за европейската икономика, особено в зимния период, но от друга страна пък това са единствените приходи, които останаха на руската икономика, бидейки наистина поставена на колене от тези международни санкции. Между 700 милиона и даже вече с новите цени на газта и петрола, до милиард на ден са приходите на руската икономика. Горе до толкова са им разходите, между другото. Така че това е последната глътка въздух, която се дава на Путин, за да може все пак той да продължи желанието за някакъв преговорен процес. Защото вие знаете, че ако поставите във ъгъла без никаква възможност за маневриране, притиснат много тежко и от санкции, и от политически репресии, говоря от гледна точка на европейските държави, човек, който в момента виждате, че е готов на крайни действия, би могъл наистина да предприеме още по-силни такива. Надяваме се да не го прави. Наистина, как да тълкуваме обаче попадането на страната ни, не само на нашата страна, в този, така да го наречем, черен списък? Неприятели на Русия. Ами, всъщност, голяма част от тези държави, които попаднаха в този черен списък преди това, са наложили санкции върху Русията и че това са просто едни реципрочни мерки. На въпросът ви дали българската икономика може да се справи с това предизвикателство, категорично не. Българският бизнес е изправен пред колапс не по-малко от руския. Ако се стигне до прекратяване на газовите доставки за Европа и прекратяването на тези петролни коридори, това е причината българският премиер, който иначе доста смело обяви, че Русия е просто една бензиностанция с ракети, в момента може да останат само ракетите и да нямаме достъп до това гориво. Основният проблем на България е липсата на диверсификация, това за което се говори доста години, но малко се направи. И разбира се, трябва да разграничим различните геополитически играчи в този конфликт и отношението им към енергийната криза и към цената на газа. Единият такъв играч, разбира се, е Русия, Съединените американски щати, Китай, другият е Европа. За съжаление, след Русия най-засегнатия е Европа, тъй като цената на природния газ в Европа е между 5 и 8 пъти по-висока, отколкото цената на природния газ в Съединените американски щати. Тоест тези два иначе партньора в този конфликт имат доста различни позиции по отношение на енергийната криза. И големият проблем може би не е тази зима, тъй като тази зима, всеки следващ ден, в който не се преустановяват доставките на газ и на петрол, ни приближава до отминаването на кризата, защото в крайна сметка пролета идва, колкото и да ни струва на фона на времето, което е навън. Пролета идва, все по-малко такива ресурси ще ни трябват. Големия проблем е за следващата зима. Тъй като в момента повечето европейски държави, за съжаление не и България, имат резерви, с които да наваксат до пролета, ако се стигне до спиране на доставките, но тези резерви трябва да бъдат напълнени през лятото, за да посрещнем следващата зима. А това не се очертава. Щеше ли да бъде по-добре, ако бяхме от не в този черен списък, ако бяхме приятели на Русия? Ако имаха един бял списък и кажете, ето нашите приятели от България, тогава по-спокойни ли щехме да бъдем? О, не, със сигурност, тъй като вие виждате действията на руското посолство,
последните седмици. Между другото, тя не съм насочен само към България. Има същия скандал с отново изказване на руския посланик в Скопие, в Северна Македония. Всъщност взриви там също политическа ситуация. Държава, която всъщност се опитва да има добри отношения с Русия, но влезе в черния списък на Русия поради своето членство в НАТО. Там, между другото, руският посланик беше още по-краен. Каза, че има списък, поддържат списък на хората, които говорят против Русия и са русофоби, и ще бъдат тези хора рано или късно, ще бъдат, нали, преследвани от закона, което наистина, ако това се стане в България като изказване, съм сигурен, че щеше да взриви нашата политическа обстановка тук. Но от друга страна, България всъщност доста по-малко зависи от руската икономика, освен, разбира се, от енергийните доставки, защото нашата търговия с Русия представлява около 1,4% от общият износ, който ние имаме към... Не получи от 400 милиона, към света. Да, вносът е близо 10% вноса, който ние имаме, но износът е доста малък. С запросовите руски туристи също за миналата година те са били по-малко 2% от тези, които са влезли в България. Това, разбира се, е и заради COVID-пандемията и тези инвестиции, които бяха наложени на Русия. Така че ние от край време не разчитаме на нашите търговски отношения с Русия толкова много. Разчитаме на техните газ и петрол, но не разчитаме на туристи или на някакъв стокооборот. Така че, от друга гледна точка, най-пострадавшо, но пък в крайна сметка, според мен, оздравително, би имало това да Русия, като ни сложи в неприятелските държави, да прекрати нашето сътрудничество с нас в сферата на отбраната и поддръжката на техническите средства. Което вече средства, ние няма къде да си ремонтираме самолетите. Средства ми, това пък ще доведе, според мен, крайна сметка, до болезненото урязане на тази зависимост от съветско въоръжение, което така и не се случва вече продължение на 30 години. Друга посока да насочим разговора. Спад на акциите на Лукойл от близо 50% надолу. Там, в тази посока, можем ли да гледаме с тревога? Може ли да фалира Лукойл? По-скоро не. Със сигурност не трябва това да ни притеснява от българска гледна точка. Както и Милен каза, ние не сме чак толкова зависими от Русия в областта на икономиката, с изключение на вноса, и то 50% от вноса от Русия е от петрол, още малко от природен газ. Една Македония, например, е доста по-важна за българската икономика, отколкото Русия. Не трябва да се притесняваме в тази гледна точка. Проблемът за България е по-скоро, и той беше засегнат преди години, не монополът, както каза Комисията за защита на конкуренцията, върху данъчните складове, който има спомената от вас компания Лукойл. Това е огромният проблем, и на практика ние много зависим, и цената на горивото в България много зависи от поведението на тази компания, от решенията, които се взимат при нея. Проблемът, разбира се, който премиерът Петков изтъкна, че ние сме прекалено зависими и нямаме други източници на петрол и на тези суровини, освен Русия, е факт. И може би е странно, че през последните години не се заложи повече на тези на вноса на природен газ, например от Азербайджан, на интерконектора от Гърция. Като цяло трябва да диверсифицираме повече, но в областта на енергетиката, по-скоро на стабилните енергийни източници, не толкова на модерните течения в Европа и зелената вълна. Гледаме наистина тази война, гледаме Русия, гледаме Украина, но не е ли време да погледнем малко повече отвъд, да погледнем останалите големи сили? Какво всъщност искат Съединените американски щати? Това да се превърне един нов Афганистан за тях, който да спонсорират, който да дават оръжие, технологии, боеприпаси и да бъде винаги около обръча, около Русия. Така че тя винаги да се занимава с... В Афганистан имаше много сериозно американско присъствие, което видимо няма да стане в Украина. Няма да видим сблъсък на руски и американски части на украинска територия. Дай, по-скоро биха се случили около Тайван, отколкото около Украина. Това, което Съединените щати искат, е, разбира се, силна Украина, голяма държава, голямо население, 44 милиона,
която да може наистина да бъде един добър партньор и щит в общата отбранителни възможности на НАТО, без да бъде член на НАТО, защото виждаме, че перспективата и за членство в Европейския съюз, и за членство в НАТО са доста имагинерни. Да, Европейската комисия започна разговори за присъединяването на Украина, веднага Грузия и Молдова вдигнаха ръка и те, но тук вече вървим в някакъв сценарий, какъвто виждаме и в Западните Балкани. Тоест, да, ние сме готови да водим преговори, но реално стартиране на преговорен процес за членство едва ли е възможен. Тоест, ако някой вижда Украина в следващите 5, аз би казал 10 години като член на Европейския съюз, наистина е доста голям оптимист. Нали, говорим за Молдова, която също е Приднестровието, е още една язва, която има тип украински сценарий. Така че Съединените щати биха искали да видят доста по-стабилни източни на Европа, което пък е точно обратното на това, което иска Русия. Русия иска да създава буфери между себе си и страните членки на НАТО. Видяхте, че Беларус се оказа изключително важна за доктрината на Русия. Затова и беше толкова брутално потушен всички протести в Беларус, това е с руска помощ. Видях се в Казахстан по какъв начин руската армия влезе за толкова кратко време и установи контрол. Така че, да не говорим за Южна Осетия, така че тези буфери, които Русия създава, може би ще се опита да го направи в Украина, като превземе колкото може по-голяма част от нея и се опита в един момент да я отцепи, гледна точка на раздробяване на Украина, като може би две отделни самостоятелни държави. Дано не се случи този сценарий, но той е доста реалистичен. Поглед към Китай. Те каква роля могат да имат в евентуално осложняване, ако наистина видяхме полети в въздушно нарушаване на въздушното пространство на Тайван. Те са в подобна ситуация с тях, както Русия към Украина, така Китай. Имат определени апетити към Тайван. Дали не могат да са партньори на световно ниво, които да имат подобна съдба? Ами, към този момент Китай е един от големите победители от този конфликт, геополитически победители, тъй като китайската икономика не страда. Между другото, последните оценки за спада на различните икономики не засягаше китайската. Предимно на САЩ спада с 0,3% от военния конфликт в Украина. В Европа спадат на европейската икономика. Спадът на прогнозата за растеж, разбира се, не просто спад на икономиката, е повече от 1%, на Русия е двуцифрен. Тъй че ясно се вижда кой е големия печеливш от такива конфликти. Малко се надценява братската дружба между Китай и Русия. Те са по-скоро конкуренти в една геополитическа сфера. Но, разбира се, Китай играе балансьор в тази сложна игра. Аз се съмнявам, че точно в момента ще се прибегне до някакъв натиск за освояване на територии тайвански, които Китай така или иначе има претенции. Прекалено изострена е световната общественост по отношение на нахлуване в суверенни държави или поне държави, които огромната част от страните членки на ООН не признават. Тъй че Китай ще извлича своите ползи и знаем, че така или иначе на азиатската държава е една от първите, които се справи с коронавирус, който тръгна от нея. И нейната икономика успяваше да напредне по-бързо, отколкото европейската и американската. Много е важно обаче да кажем, че Китай има същите икономически, глобални икономически проблеми, каквито имат и западните държави. Там дългът е огромен, дългът на домакинството е огромен. Видяхме, че една от най-големите компании, които се занимава с строителна дейност там, с недвижими имоти, изпадна в тежка криза и беше на път да повлече цялата икономика. Може би, ако беше западна икономика, това щеше да се случи. Тъй че войната много често е лекарство за икономическите проблеми. Чухме и от Европейската централна банка, че инфлацията е цената, която ще трябва да платим за това, че има война в Украина. Инфлацията беше цената и за пандемията. Явно инфлацията е лекарството за всичко. Цените на газа над 3000 долара за 1000 кубически метра надмина това. Отначало изглеждаше като заплаха на Медведев, който каза добре дошли в света, в който струва над 3000 долара за 1000 кубични метра. Вече виждаме над 3. Докъде? Това ли ще бъде войната тепърва?
Оцените на, на газта и на бензина на крайните потребители ще расте. Все пак добрата новина е, че поне от гледна точка на частните потребители, България е една от последните места в Европа по потребление на газ като домакинства. Други държави са зависим от 40% домакинствата се отопляват на, на природен газ. При нас това е доста по-нисък процент. Но въпреки това цените на, и на петрола в момента се виждат, че, че растат 3 лева. Наистина една пречка, не, да, преграда, която съвсем скоро ще бъде прескочена и тя вече се прескача, говорим за, за, литър, за, литър, за литър бензин. Така че, да, трябва да се подготвим за много високо увеличение на, на енергоисточниците. Както се вижда, той расте между 30 и 50% в рамките на, на дни. Така че тези 3%, които в момента се обявяват вдигане на цените, според мен са само началото на едни корекции, които те първо ще се правят като таван на цените на гори. Тази тапа обаче в крайна сметка не е положителна, може би краткосрочно за, край, за крайния потребител, но ще натовари междинните звена и търговците, които трябва да оберат този луфт от покупната цена на този на природния газ, например, и продажната цена на крайния потребител. 3,50 прогнозира цена минимум увеличение. Георги Тенев е предния, предния ми гост. Как виждате развитието наистина? Виждаме много бежанци украински, които са в, идват в България. Подадохте информация преди да започне този разговор за руски такива. Сякаш фокуса ни не, не е към, към тях. Сякаш спада рязко любовта. Ами, да, със сигурност има бежански проблем, свързан с Украина. Той ще бъде много по-голям, ако нямаше забрана от страна на украинското правителство за мъже в годна за военна служба възраст да не напускат страната. Най-големият потърпеш към момента е, разбира се, Полша. Европейския съюз трябва да се съсредоточи своите усилия за помагане на тази страна за приема на бежанци. България трябва да облегчи своите административни процедури и, разбира се, това, което обсъдихме и преди началото на, на, на самия ни разговор тук в студиото, е, че трябва да избегнем настройване на гражданите на България срещу гражданите на Русия, гражданите на Украина. Но подобен пример, подобен пример споменахте за руски граждани в България, които не могат да отворят свои сметки. Хора, които бягат от войната от Русия. Да. Наистина, вторачвайки се в Украина, наистина огромният бежански проблем. Тук трябва да отбележим, че има и руски граждани, които бягат от режима на Путин. Има добре образовани или с не лош бизнес, които наистина в момента се са пострадавши и търсят всевъзможни начини да, да, да избягат от, от Русия и даже да се преместят да живеят в, и да работят в други места. Много IT специалисти наистина от Русия в момента виждат възможност да, да се релокират. Признавам, че ние тук в България създаваме доста административни пречки изцяло към руските граждани. Например, банките отказват да откриват банкови сметки на, на руски граждани, които, което според мен е доста крайна мярка, защото това са хора, които все пак са избягали от режима на, на Путин, искат да, да започнат, искат да започнат нормален живот, високо квалифицирани са. България би могла да печели от тези хора, наистина да става все по-сериозен хъб за IT сектора. И ние в момента създаваме административни пречи, които са абсолютно необходими за тези хора. Надявам се наистина администрацията да заработи, тъй като виждаме страхотни примери на, на сътрудничество на администрацията в Полша, която наистина е страхотно добре организирана. Румъния се вижда, че също много добре организира приема на, на, на мигранти. Ние тук в България определено изоставаме от това и повече хората със собствени средства помагат на, на тези, които влизат в страната, отколкото администрацията по някакъв начин даже да помага на тези, които искат да помогнат. Виждаме наистина добри стъпки в, и в тази посока, не можем да, да отречем и с този портал, в който вече все по-нужен и по-нужен информационен портал за бежанци, за хора, които искат да, да им помагат в България. Много благодаря за този разговор. Милен Кремечиев, бивш заместник външен министър и икономиста Михаил Кръстев в студиото на България сутрин.